И здравейте хора, аз съм... Здравейте хора, аз съм Dark Inferno и това ми е първото видео. И днес ще играем в Minecraft сервер, който се казва Rampolon. Напоследък е доста известен. Добре хора, сега стартирахме. Преди това съм играл и бях тук в Trials Chambers и ме убиха и в момента нямам нищо. И за това днес съм приготвил нещо много интересно, което съм правил доста пъти, и това е X-Ray. Както знаете, ако знаете, с X-Ray може да виждате всякакви руди и като цяло всичко под земя. И ако не ме убият докато си включа играта... Да, добре. Ако не ме убият... Добре. Това беше трябваше да стана, така че... Добре, този вече има 1000 кила, да, браво. Добре, аз викам направо да започвам. Пишем си RTP и се телепортираме. Добре. Само бързо за отглед. Добре, няма нищо. Ако не сте под земя, малко неудобно да го правите това. Но нищо. Добре. Okay. Сега... тези, които пише да се телепортираме. Значи, ако играете в някакъв публичен сервер, не дейте да... Такова. Ако някой ви казва да се телепортирате, не дейте да се телепортирате. Ако нямате нищо. Това далече ли от мен всъщност? Да, много далече. Лаз от телепорт. Иска да се телепортира до мен. Добре, аз и без това нямам нищо. Тук не е лайфстил да губа сърца, така че... то е лесно. Добре. Така... Какъв брат влам. Добре, аз викам да не... да не почваме да... веднага да копаем. Да разгледам малко какво много. И да ви... този епизод мисля да се телепортирам до хора, където пишат TP to me. Нещо подобно. Така че сега пишем в чата. И как can someone give me loot? Примерно. И сега гледаме, че се убиват. Искам да кажа нещо. Отваря, бате, това е много скъпо. Добре, наспал съм. И ако се чуете за какво дойдох, защото този, как се казва това,
Куроко. Ми каза да дойда спам. Ето ме. Сега, ако ми даде нещо, ще бъде много хубаво. Да, разбира се. Добре, окей. Добре. И сега, който ми напише да се телепортирам, се телепортираме. Най-вероятно доста пъти, както вече моят вид съм умрял 17 пъти. Да. Като цяло, това ще правим. 520. Това е много значи. Добре, артипираме се. Добре. Окей, значи в момента иска да се телепортира до нас. В принцип, сега най-вероятно ще умрем. Да. Братле, то няма нищо. Слез да се бием. То има нещо. То с... Как бие толкова много, бе? То с ръка, бе! То бие... Ела. Добре, сега ще го погъна малко. Добре. То ще взема да му убие, бе! Ще взема да му убие с ръка. Той ще се отдави и без това. Аре, умри, бе! Бати, yes! Добре. Това дори жив. Да, супер. Да се телепортирам, но... Ето, тъпа! Добре. Как се казваш? Тодор Живков. Искам се телепортирам до Тодор Живков. Моля те, приеми. Моля. Добре. Почваме. Give me something. Добре, то за тим. Да се телепортира. Окей. Тъпа. Добре. Добре, ми почетем. За 3 сърца и половина съм, така че между другото първи кил. Той беше с ръка. Не знам, видяхте ли? Наби ми супер много демидж. Не знам, сигурно е за почника, обаче не видях никакви ефекти. Като цяло. Той няма да приема. Добре. Трябва да събера някакви материали, защото като цяло целта на този епизод беше да фащаме TP Trappers. Дет съм. Аз съм толкова дет. Охо, тия са. Приятели! Да. Торч ми даде. Какво да направят с мен? Да ме убият. Първото, което е. Добре. Най-вероятно ще ме убият. Страх ме да избягам. Тия тука... Go to the middle. Добре. Добре. Окей.
Какъв ритуал ги гъни тия, бе? Добре, тези ми... Не знам какво правят те. Но... Добре, няма да мърдам от тук, защото... ме страх. Хора, надя, I can buy... Добре... Мисля... What we do with him. Примерно да ме пуснете, може. Не. Да. Окей. Има ли... Тъпа, дали ще ми приема? Мисля, уби ме, ама наци колко ми пука. Аз мисля, не знам. Според мен ще е най-добре, ако... Не знам, примерно събера материали и ги убия. Защото те са много мощни. Ох, мама. Имам пажинка. Ох, мама. Меч. Добре, те ми дават храна. Взеха. Добре, знаете ли какво мисля? Този ей тука. Ето пред мене. Мога. Защото... не е то, защото не е full diamond. Не! Good boy. Добре, ти там... Какво правят? Как паднах? Добре. Тези нещо си разменят, дали могат да откраднат нещото? Че ме убият. Човеше тъпичко. Да. Какво искаш? Това нещо не е някакъв проблем с мен, дали? Ох. Да, не пратме в комбат да не лефна. Приятел, хабиби. Опа. Какъв си ти? Бате! Как беше това? Бате! Кой ме уби? Кой ме уби, бе? Добре, знаете ли какво? Това фунерето. Добре, знаете ли какво време? Отиваме сега и почваме да събираме материали. Добре. С X-ray. Тук бях преди малко. Добре. С X-ray ще стане доста бързо. И този куркор ще хода да го щупа от бой. Те са много, което е лошото, така че не знам дали ще успея. Вижте, те не знам, не ми излезе само да ползват, че се убиват. Не ми излезе само да ползват X-ray, така че мога много бързо да събера Netherite и диаманти, всичко. И събирам ги тия работи, после се телепортирам до него и колко са? 5 в едно май ще бъде? Трудно, ама нищо къде. Според мен ще мога да ги убия, защото съм тренирал доста PvP.
Топа само какви 300 долара иска. Бата, кой се Кристин? Добре. Добре. Това какво? Скай граната. Добре бе, как му... Exploding Arrow. Експлодира. Тия скай гранати са хубави, ме. Много скъпо. Само да разгледа... Някой от вас, напишете ми долу в коментарите, да някой от вас играе Ремпулън и ако искате тим, пишете ми. Толпа за 100 000. Това е рядко, между другото. Доста рядко. Много харесвам Мейсън. Обаче сега нямам възможността да го вземам. Имам, но ми трябва минимум диамантен на броня. Сега знам къде има Trials Chambers. Не ми е това мисълта. Мисълта ми е, че те са много... Там са много силни мобовете. И съм вече минал втора... Май съм накрая на втора вълна. И са прекалено силни. Много са силни просто тези. И... няма като цяло как да ги победа. Като вземем Netherite. Добре. Трябва ми сега. Диаманти. Добре. Значи, Добре, половината от тях мога да ги дропна сам, а другата половина не знам. Защото единица full iron. Най-вероятно ще умра. В принцип за 5 минути се върти. Как си шибах крака. За 5 минути си има тия работи, така че елементарно. Особено като имаш екстрей. Защото аз сега си взема един меч, дори няма се занимавам. Разбираш, че няма се занимавам да го енчантвам. Меч аз. Една кирка и отивам за диамант. Добре. 16 долара. 16, 7, 9. 300. 27. Добре, 27. Лефтин ти продава. Това дори не се продава. Това е дърва. Колко пари ще изкарам? То не може да се продаде. Киркоч да си направим. Anyone wants to use the team Добре, взема си пак така май се казваш. Real Steam. Добре. Никол. Yes. То ми написа fuck you. Добре. Окей. Добре, какво му кажем? Добре. Заплашваме го малко, че го убием. Какво съм му направил? Хора...
Какво съм направил? Какво съм направил? Добре. Написано точно изречение. То въглен. Трябва така че... Ой, ще се падна на зомби. Don't trust you. Буквално... Nah. Аре бе, бате! Добре, аз се набих на грава. Да. Ох, бате! Добре бе! Не е толкова... Тях му съм казал, че ще го убия. Да, защото ти ми на... О, кит. Какъв кит? Кит. Да, много ми помога, да. Благодаря ти за меча. Спаунър. Това може да е хубаво. То е хубаво в повече сервери. Но за жалост нямам Silk Touch. Коса. I don't trust you. Знаеш колко ми пука? Хора, според вас, какво е това, бе? Какво е това? Има ли отвенне? Какво си ти? Яха да проверим. Нещо червено? Какво? Задига ляпис. Ето там. Добре, отиваме да го проверим. Проверка. Any idea за какво приятелче мое? Maybe like secret dogs. Те за какво говорят? И аз искам. Добре. Хе-хе, крипари! Добре, някой може да ми каже защо има 405 милиарда зомбита? Какво е това, бабаца? Воу, ей, йо. Какво е проблема на вас? Какво стана? Къде ще се набивам пък аз? Руди. Сигурно. Какво си ти? Това е магма блок. Бате! Как мрази вода? Мамо. Знаете ли какво? Аз... нещо не ми се седи. Аз тръгвам. Ще се обижда, чата. Добре. Вижте колко добър аз. Аз съм много добър. И след малко кирка моя ще се щупи. Защо аз с тази кирка не съм чантната? Да ме пита човек. Тупа. Ти двамата са отбор. Един не ми вика пуси, други ми вика факен. Брат, но толкова да му е наред. Message the wrong guy. No.
пък грешен човек в пате. Ирон. Тука. Да. Да, прекрасно. Много хубаво. Много добре. Сега... Антилопата атлезги имаше отбор. Според мен антилопата те чуи от първия път. Антилопата лай. Той сега... Нещо не е. Аре бе, аз съм на минус 21 един диамант. Отказвам се. Не искам повече. О, диаманти! Диамантчета, здравейте. Тук няма открит терен. Едно тук. Окей, so good. Give me a shield. Не. Тапа за какво се помислил се? Bro, shut the fuck up. Добре, хора, викам да сменим сервера. Добре. Това тук трябва да го изреш, защото си пиша пасворд. Чуй? Това трябва да го изреш, че си пиша пасворда. Окей. Ой. Чакайте да нима бамот. Добре. Хало. Мисля малко PvP. Модерн. Добре. Стренкт. Щит. Птичка ли е това? Къде си е? Не, птичка. Да, много се. Аз съм уникален. Разбира се, че ще е птичка. Добре. Мейсвам го. Тия птичките. Аре бе! Ой! Това боли. Това много боли. Ева. Пас! Как ги мразим тия птички? Ева. БГ. Аз съм от БГ-то. Аз се изстреля. Където? Птичка? Добре, тия птичките са много гадни. Птичката им викам тия са селайтрите. Защото така летят. Много е гадно. Защото аз не мога. И затова ми е гадно. Топа. Сега. Опитвам се да кажа нещо на хората. Ти ме удреш. Защо? Why? Лай, братър. Гличах се. Трябва ми честилета, благодаря. Охо, за това се държа до тема. Това не сте го видяли.
Това никой дума да не е казал. Това никой не го е видял. Не. Това някой... Това не се е случило. Не ме убиха. Буквално не знам. Ето, първа игра започваме. То сега ще ме мейсне, нали? Не, добре. Много обичам. И така, и докато стои тук, да го мейсна. Омързващи, че ще използва защита. Ела, благодаря ти. Не ти благодаря. Този е силен. Не. Опа. Добре, не е толкова лошо, не е лошо. Да, аз водата се цяла. Разбира се. Бъде. Ти. Добре, той ще изяде... Ще ми стрят видеото, ако кажа какво ще яде. Ой! Разкари се. Знаете ли колко съм мъртъв в момента? Бате, изядах 400 ябълки. Ако много ви бият прашете, не мога да отдали. Аз така си искам. Чакай. Може да напипаш блока. Сега, примерно, ще ми щупи долното. Така ще направя. И сега ще ме набия. Той има ми се хвана да хвана. Добре, бабате. Добре. Това беше. Добре. Акс ли ще ползваме? Ще ми чупим щита ли? Аре. Басто. Баба, меца. Баба меца. И това не сте го видяли. Това никой нищо, това не знам, вие, не знам, нещо. Така. Добре. Това не се е случило, не ме прибиха. Жив съм, може. Ето. Хапиби, жив съм. Waiting for players. Никой не иска да игра с мен. Болни. О, е! Добре, защита 5, защита... Protection 5. Как ще умра? Много съм слаб на PvP с меч. Особено. Вики. Джиджис, че... Мъртъв. Туф. Мама, ба. Баба меца. Ево. Най-лесно като тръгна, като си набил, сега като мене как бегам. Като някой като мен е така почне да бяга много лесно, защото той не те... Ох! И сега... Маневра! Зад мене, нали? Трябва да си поставя птицата. Оле.
Да, аз съм мъртъв, аз просто съм мъртъв. Не съм мъртъв, аз съм мъртъв. Да. Добре, вие виждате, че съм силен. Аз нямам смисъл да се доказвам. Добре. На Кристал PvP съм много добър. Леко съм. Waiting for... Тук никой не е. Да... Добре, може да излезе. Let's join the QA. Ело! Почваме. Между другото си нямам никой да как се игра това. Така... Играл съм КПВП 2 пъти. PvP. И знаете ли какво много обичам да правя? Това ми е любимото. С кой играва? На този чупи под мен, Този кристал не може да щупиш. Виж колко съм добър, гледай. Ох, мама мия. Това беше файер. Това беше много файер. Ох, сарая, мамо! Сарая, мамо, аз ми ще сте... Добре. Май играм също птичка. Не. GG's. Как ми избяга? Птичка. Да, птичка. Птичка имаме, да. Ело. Топа, защо бегаш? Каква ми е бърза мишката? Откъде игра? Ело, ти гръм. Ще се първа мишката. Бате, то бяга! Аре бе, зайка. Мъртъв съм! Видяхте ли колко съм тук?
Сега какво ще ме направи? Айде, бе. Добре, това е последна игра и приключвам. Колко спря, колко хубаво! Топа да копира доктор Дона, доктор Лоби. Носите. Аре бе, какво се хилваш? Умри! Аре бе, бате, 2 минути бягаш! Какво бягаш? От какво бягаш? Не благодаря, няма да ви чуя в Дискорд. Мама! Мама мия! Ей, къде отида? Аз не мога пиша, защото ме... Кога? Така, какво е на тази игра? Как ще ми мисне? По някаква причина, като ми скочат и аз като ми падат и спирам за секунда. Бате! Не използвай моята тактика, не ти се получава. Гледай го! Абе! Бате! И сега ще удара и ти ще избягаш, да. Кук. Абе. Аре бе! Гледай са. Там един. И да, той сега ще избега. Го стана 5, но... Вече на колко сърца бега. Мия път на 23 избяга. Какво? Гледай! Бат! Ти... Проблем ли имаш? Да. Гледай! Абе... Бате... Не, бате... Не. Къде отиваш? Къде си ти? Добре. Да, като стана на малко и като тема не ми е в ръка и аз ще бягам, ама... Той бяга на 20 сърца ми трябва. Гледай го! Аре, умри, бе! Гледай коя... Малеко го бех оцелило. Стига си имал
Удрял е! Пукна и двата тотема! Само бегаш! Десет минути вече се бие. Това беше. Ще не иска повече. Рубин. Хора, благодаря, че гледахте и